Здравейте! Намираме се през художествена галерия Добрич, която е архитектурно-строителен паметник на културата. Тук се съхраняват произведения на изкуството от Владимир Димитров Майстора, Дечко Узунов, Злато Бояджиев, Минчо Минев, Тома Трифоновски и редица други наши виртуози и майстори на изкуството. В непосредствена близост се намира и драматичен театър Йордан Йовков, който е един от малкото в страната с въртяща сцена, но тя за съжаление не работи към момента. Пред нас се намира регионална библиотека Дора Габе, също така огледална зала Нели Бошкова, както и органова зала Добрич. Тоест, площад Демокрация е едно средище на архитектура и култура, което заслужава да бъде посетено. А ето ни и в архитектурно-етнографски музей на открито Стария Добрич. Той е център на културата и на традициите в нашия град. Зад мен се намира часовниковата кула, тук е и търговската улица, по която са разположени дюкянчетата на местните занаятчии, както и историческият музей, в който се съхранява най-старото златно съкровище в света, което е с 250 години по-старо от Варненското. Намираме се на паметника Хан Добротица в Добрич, откъдето се открива страхотна панорамна гледка към нашия град. Интересно за боляра на Добротица е, че той е владетел на добруджанското деспотство. От 1347 до 1385 година владее крепостта Калякра и води успешни морски битки с Генуезската република. Всъщност деспот Добротица е първият, за който има сведение, че управлява флотилия в нашата официална българска история. Интересното за комплекса около нас е, че всъщност това представлява сборен пункт между комплексите Христо Ботев, Балик и Дружби. Тук има чудесни предпоставки за разкриването и за осъществяването на един парк, където жителите на кварталите да се събират, да комуникират, да почиват, да се веселят. Но в момента това не се случва и ние ще се погрижим и ще направим всичко, което е по силите ни, тук да се облагороди терена, да се разположи един интерактивен център, който да привлича евентуално посетители от останалите градове, от останалата част на страната, дори от чужбина. Евентуално може да се разположите далекогледи, за да се вижда града. И като цяло този район да се развие, да стане по-достъпен и по-приветлив за всички нас. За нас, добруджанци, дом паметник Йордан Йовков е средище и пазител на културата. Той е сред 100 национални туристически обекта под номер 23. Също така, сградата носи най-високото отличие за архитектура – Архскар. В дом паметник Йордан Йовков се съхранява и най-големият фонд за певеца на Добруджа с около 10 000 екземпляра. Тук се намира и може да се насладите и на творбата на Стоимен Стоилов "Света на Йовковите герои". Едно от местата в града с особено значение, което заслужава да бъде посетено. Запътили сме се към най-големият паметник на създателят на новата българска държава Хан Аспарух, който се намира в Добрич. Мемориалният комплекс е открит на 16 октомври 1981 г. по повод 1300 години от създаването на новата българска държава. Монументът е дело на професор Величко Миников и архитект Иван Николов. Самата статуя е висока 15 метра и тежи 26 тона. Ансамблът зад мен се състои от 5 войни, които пазят българското достоинство, чест, култура, с височина от 5 метра. Към момента паметникът не предоставя условията, които се предполагат, че трябва да имат гражданите на Добрич за отдих, култура, развлечение. Някога тук е имало водно огледало с вечен огън, които към момента не функционират. Дори реставрираното декоративно осветление вече е счупено и не функционира. Тук също трябва да се изгради един туристически център, който да привлича посетителите на Добрич, да предоставя условия на местните граждани да се събират и просто да се радват на нашия прекрасен град. Включваме се от най-свежото място в нашия роден град – градски парк Свети Георги. Създаден през 1867 година, той е вторият най-стар парк в България след Софийската градска градина. Освен това е и паметник на парковото изкуство и тук е разположено най-голямото изкуствено парково езеро в страната. Известен е с разнообразната си растителност, с най-големият и най-добрият скейт парк в страната и предоставя чудесни условия на гражданите и на посетителите на града за развлечение, отдих, спорт и култура. Отдъхваме си под сянката на вековните дървета в началото на градски парк Свети Георги. Те са станали свидетели както на възходите, така и на сегашното падение на прекрасния ни град. Добрич е град на културата, Добрич е град на културните дейци, Добрич е град на архитектурните паметници. В Добрич има страхотни предпоставки за развитието на туризма, но ние трябва да изградим един цялостен продукт, който да можем да предоставим на посетителите на града ни. Затова ние от Възраждане ще работим
целеустремено в тази насока и ако вие желаете да възродим града си, гласувайте на 29 октомври с номер 42. Възраждане е номер 42 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.